Нека си признаем, че всички ни е страх от това. Всички ще умрем сами и самотни, без никой до нас, без никой да ни разбира. Понякога се чувствам отхвърлен дори от най-близките си хора. Светът и обществото, в които живеем, са доста странни, изолиращи. Дори навън се чувствам като сянка. Екосистемата е толкова сложна и бърза, сякаш никой не те чака или пита как се чувстваш. Светът си съществува и без теб, та защо изобщо да правиш каквото и да е? Има ли смисъл? Такива мисли идват в самотата. А каквото и да правиш, времето ще си мине. Изолацията води до съмнение, страх, омраза. Как да го спра? Тишината е безкрайна. Мислите ме обземат и всеки момент ще се предам. Но не, творя, разхождам се, наблюдавам природата. И в самотата има нещо красиво. Накъдето и да погледнеш, всъщност не си съвсем сам. Заобиколен си от света и всичко, което се случва. И не си съвсем незначителен. Колкото и да се убеждаваш обратното. Хората сме добри в това да правим живота си по-голяма трагедия, отколкото реално е. И напълно ви разбирам, защото и аз го правя. И да, наистина ще си умрем сами и някой ден ще бъдем забравени и никой няма да ни помни. Но това не трябва да ни спира да се наслаждаваме на нещата, докато още ги имаме. Парадоксален човек съм, да. И няма да спре да ме е страх след това видео, но си изразих мнението, което ме прави малко по-малко сам. Със себе си насаме, назад няма връщане. Давя се в къщеле, назад няма връщане. Няма почва да обръщам почта и отново сам изпивам писмото от бутилката без да го прочета. Със себе си насаме, назад няма връщане. Давя се в къщеле, назад няма връщане. Няма почва да обръщам почта и отново сам изпивам писмото от бутилката без да го прочета. Със себе си насаме, назад няма връщане. Давя се в къщеле, назад няма връщане. Сипвам още една течна кончина и отново сам с удоволствие съм роб на умората, но не моля спра. Със себе си насаме, назад няма връщане. Давя се в къщеле, назад няма връщане. Сипвам още една течна кончина и отново сам с удоволствие съм роб на отровата, но не моля спра.